Минутите на опорни хора продължават. Тук при мен вече президентът на Република България в периода 2012-2017 Росен Плевнелиев. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер, благодаря за поканата. И аз ви благодаря, че сте тук. Господин президент, започваме с това. Не успя вашата контактна група. Защо? Имахме голямо желание, сблъскахме се обаче с невъзможност наистина да градиме мостове към популистите. Тук визирам основа, разбира се, Продължаваме промяната. Тяхната стратегия е много ясна. Те следват от ден първи, продължават по този път. Те искат избори. Разбира се, съзнават, че ако стигнем до избори, което те го искат, новината е за това, че отново държавата ще отиде в небитието и в несигурност и нестабилност е тяхна. Това ще им отнеме гласове. Затова те играят една много елементарна схема, при която и план, при който те казват така. Ние искаме избори, но вината не трябва да е наша за това. И от тази гледна точка виждате сега целият този театър. Ще се прави някакво измислено правителство на малцинството. Същевременно пък направиха всичко възможно да блокират най-голямата политическа партия, която практически... Вие не бяхте в Народното събрание. Защо при гласуването на проекта кабинета? Не исках да присъствам и да си причинявам това, което професор Габровски, един голям българин, успешен, обичан по целия свят, не заслужава, но знаех, че ще му причинят. И просто не исках и мен да ме боли, така както сигурно него го заболя отново в този театър, защото няма нито една причина. Още тогава, когато направихме контактната група, Бойко Борисов, когато се видяхме с него, с Соломон Паси, той ни даде пълен карт-бланш да договаряме всичко. Включително министър-председатели, постове, коалиции, но ние искахме да направим добре работеща коалиция. И тези момчета от ПП и Демократична България... Вие се познавате с и Кирил Петков и Асен Василев отдавна. Да, точно така. И аз имах много неформални разговори с тях, на които много ясно те разбраха, че практически те могат да получат всичко, което пожелаят. Всички техни приоритети, реформи. Обещахте дори ли хора. Тези 16 приоритетите, нали? И въпреки това, да, всичко това беше възможно да се случи. И въпреки това, те отказаха дори официално да се видят с нас. Защото техният план беше и продължава да бъде. Но сте имали да неформални разговори по телефона, аз това разбирам. Да, много, много. И казахте, тези 16 приоритети, които са ви особено важни, ще бъдат изпълнени. Никакъв проблем. И те какво ви отговориха? Много ми е интересно. Никакъв проблем. Тоест, реформата така, с такива параметри, с които и Демократична България, и те искат, никакъв проблем. Всичко, което е свързано с интеграцията на България, еврозона, Шенген, ако искате социално отговорна политика, никакъв проблем. Но те единствено неофициално и по телефона ми казваха... И двамата ли? Кирил Петков и Асен Василев, и с двамата ли говорите? С Асен Василев имах разговор час и половина, очи в очи, но с Кирил Петков имах много, като казвам, много, поне десетина телефонни разговора, дълги и продължителни. И там въпросът беше, да, добре, тези неща имат смисъл. Окей, като имат смисъл и ги искате, дайте да ги направим заедно. Не може. Защо? Какъв беше отговор? Защото е ГЕРБ. Това ли е? Защото е ГЕРБ. Ама защо те се появиха като отрицание на ГЕРБ? Може би заради това. И защото, продължавам, защото, цитирам Кирил Петков, нашия фен клуб няма никога да позволи да направим каквото и да било с ГЕРБ. Това означава от 20% да слезем на 3%. А аз се опитах да му обясня, че всъщност политиката, първо, не става въпрос за фен-клубове, става въпрос за избиратели. Второ, тези избиратели не просто трябва да ги слушаш, ти трябва да ги водиш. Ти трябва да ги образоваш. Ти трябва да им кажеш кое е добре за нацията. И аз го питах в прав текст. Ти готов ли си да водиш твоите избиратели към еврозоната, към Шенген, към реформа в правната система? Ако си готов, готови сме и ние. Вие може да определите дори министър-председател, министри, приоритетите ни съвпадат, ценностите, всичкото едно към едно. Да определят и премьер-министър, и министрите. Борисов беше изключително гъвкав. Той ни даде пълна възможност. Повтарям, пълна възможност. Той на мен ми каза лично: господин президент, ти си единствения, който си говори с тях. Аз с тях не мога да си говоря. Те мен ме арестуваха незаконно. Ти можеш, говори с тях, имаш пълен карт-бланш, договаряй. Уговаряйте всичко. Да. И в крайна сметка ние се сблъскахме. Хубаво не давам. Именно в тази стена, че според Продължаваме промяната трябва да се ходи на избори, но вината за това трябва да се прехвърли на някой друг. И отделно това, което аз разбрах,
че тяхната стратегия е дори да направят нещо с ГЕРБ, то трябва така да бъде направено, че да отслабят ГЕРБ. Цитирам Кирил Петков. Каза ли го това? Ако направя нещо с ГЕРБ, то трябва да бъде само и само, да мога да им взимам по една пешка, накрая да ги матирам. Е, ГЕРБ не са толкова глупови, в крайна сметка. И виждаме, че май отиваме на избори. Защото сега и ГЕРБ отказаха среща с Продължаваме промяната за вторият мандат с премиер-министър академик Николай Денков, който и не го познавате. А сега вече сме и два месеца назад. Тази гъвкавост, която имахме, тази възможност по всички възможни теми да се договаряме открито, почтено, да направим едно силно евроатлантическо правителство. Тя бе изгорена. Време с Демократична България сега, това е важно да кажете. Водихте ли разговори с генерал Атанасов, с Христо Иванов? Водихте ли разговори? Водих разговори основно с Христо Иванов. И? Христо Иванов... Той не е ли по-диалогичен, защото много пъти каза, ми да. Трябва да има някаква колаборация с ГЕРБ. Това е точният цитат. Така е. Вижте, Христо Иванов е в много трудна ситуация. Той е заложник на популистите от Продължаваме промяната. Без да го иска, но той е там. Защо? Защото когато е наложена изкуствено страшна агресия и разделение в политическата система, основно от президента Радев и популистите от Продължаваме промяната, Има такъв народ, всяки популисти, които можем да изброим, Мутри вън, Майма нова и така нататък. Те не са там и разделението има такъв народ, нито... и битката срещу удобно избрания враг е начинът, по който те се зареждат с енергия. Това ги прави важни, това ги прави силни. Популистите по целия свят, включително и в България. Понеже те направиха така, тук е много важно да се разбере, че електората на Продължаваме промяната, електорат на хора, които, да го кажем в прав текст, не са съгласни с политиките на Бойко Борисов и не го подкрепят. Но те вкараха много агресия в цялото това действие. Там някъде са избирателите на Демократична България. От една страна те също не подкрепят Бойко Борисов, но от друга страна не са толкова агресивни. Те са по-умерени, отколкото левите популисти от Продължаваме промяната. Но всъщност те не могат да направят първата крачка. Защо? Защото ако ДБ направят каквато и да било малка стъпка към ГЕРБ, а ПП продължават с тяхната агресивна риторика и отидем на избори, така както избирателите ПП иска. На ДБ ще отиват, избирателите на ДБ отиват, вие го казахте в прав текст. Ето това е голямата игра на Продължаваме промяната. Те искат избори, те имат ляво популистско говорене, за да вземат още малко от БСП. Те държат като заложници избирателите на ДБ и се надяват, че ще прехвърлят отговорността на ГЕРБ, поради което да стопят тези 150 000 гласа разлика. И те искрено си вярват, че ако тази схема им се случи, ще бъдат първо политическа сила. Аз казвам, на следващите избори те няма да бъдат четвърта политическа сила. Като теория? Да. От Кирил Петков? Не от Кирил Петков, но... Знай, Василев, от кой го чухте като теория? От хора, от екипа. Вижте, това е другото, което силно ме притеснява. Кандидат за министър-председател академик Денков. Не искам да коментирам личната качество на академика. Той беше заместник министър на професор Тодор Танев. Чудесно. В правителството да, на ГЕРБ. В правителство на... Да, и чудесно. Той е бил и в заместник министър на Роми Коларова, която беше един чудесен министър на образованието в моето второ служебно правителство. Но вижте, мен друго ме смущава. Без да коментирам качествата на академика, понеже говорим за Кирил Петков. Професор Денков, академик Денков е бизнес партньор на Кирил Петков. Доказано. Имат обща фондация за научни изследвания, финансирана и така нататък. От Америка за България и други. Асен Василев е най-близки приятел на Кирил Петков. Лена Бориславова е адвоката на Кирил Петков. Това е една група от 10 човека. Това, което мен изключително много ме смущава, че те са се затворили, капсулирали и не се доверяват на никой друг. Това не е демократично. От една страна аз наблюдавах, когато Кирил Петков беше министър-председател, на то отгоре, например, че Даниел Лорер е министър на иновациите. Жена му е Коли и Беси в Министерство на финансите, Националната осигурителен институт. Разбирате ли, това дълбоко ме смущава, защото когато аз съм бил в политиката, принцип номер едно е бил от ден първи в политиката. Всички мои приятели, всички мои роднини, всички мои бизнес партньори, им казах, забравете моя телефон.
И чак когато съм свободен човек, тогава може да ми се обадите. Кирил Петков прави точно обратното. За мен това е много важно да се разбере от обикновените хора. Как пък не намериха някой друг? Вижте, например, премиера Борисов се доверява на един уважаван, обичан от всички българи и в света успял неврохирург. Вие говорихте ли с професор Габровски? Говорих два пъти. И? Той как се е съгласил? Каза ли ви? Вижте, професор Габровски е един човек, който слагам го в кръвната група и на хора като мене. И той винаги бил дясно мислиш. Да, в честна освен, истина, че истински да дясно мислиш. Но това е човек, който от нищото е създал нещо голямо. Това е човек, който е над нещата, защото е спасил хиляди човешки животи. Нещо повече, той е по-добър от своите конкуренти, или как да кажа, доктори в чужбина, т.е. той е на световно ниво. И можеше да остане в чужбина, но можеше в всяка точка на света. Но най-важното, което искам да кажа за професор Габровски, че този човек е готов в труден момент да носи отговорност по един много достолепен и достоен начин. В момента 95 на 100 българите, като гледат политиката и си казват, искам да имам нищо общо. И имам чувството, че президента Радев и всичките популисти, които, за съжаление, той им даде път, пак ще вдигнат темата някой ден, защото много хора вече си казват, не виждам перспектива. Хващам се на самолета и заминавам. Нищо не се случва тук. Поредно народно събрание, което е ялово. Как гледате на тази теза на политолози, на социолози? Професор Габровски беше употребен и унизен. Вижте, изваден е негово от единия от ръкавите, да, на ГЕРБ, както беше, да, с професор Герджиков. Това е негово лично решение. Аз съм сигурен, че той се гордее. Не само, той пише история, защото той ще може да казва на неговите деца, на неговите внуци следното. Когато беше трудно и когато беше тежко, аз не се скрих. Аз излязах и понесах отговорност. Това е изключително достойно действие на един истински патриот и голям българин. Това, че популистите не му дадаха шанс да покаже на какво е способен, само за мен означава и че, за съжаление, тепърво държавата ще плати високата цена на това, че популистите отровиха политическата система в България. Ключът от третият мандат ли е? Ако си представим, че и вторият е неуспешен, защото правителство на малцинството изглежда трудно постижимо. Не само на малцинството. Вижте, аз бих продължил вашата мисъл. Да, извън елементарната математика. Но тези хора бяха на власт. Те показаха какво могат. Държавата беше хвърлена в 8 години в пълен хаос. Ние не знаехме какво ще случи следващия ден. За месеца става въпрос, но нищо. Така, извинявайте, 8 месеца. Гафове след гафове, безбройни. Нарушаване на конституцията, не веднъж. Ами, дали президента даде тази възможност и той каза, съжалявам, наречи ги шарлатани. Това е негова оценка, дано да се получил от грешките си. Но така или иначе ние видяхме на какво са способни тези 10 човека около Кирил Петков и самия Кирил Петков в действие. Те се обявиха за отбора на България, за отбора на почтените. Те се обявиха, например, за това, че министъра на вътрешните работи е най-големият борец срещу корупцията. Накрая се оказа, че той е министър на вътрешните работи, отдавна един провален следовател с неясна, според мен, мотивация. Виждате, че днес отново нарушава законите и се крие от органите на правораздаването, за да обясни по един закономерен и законодателен начин каква информация има толкова той, която крие и не я дава на органите на правосъдието. Чухте какво отговори господин Рашков? Първо, Борисов да каже коя е Мата Хари. Да, ето виждате, популизъм, брутален популизъм. За съжаление, живеем в ерата на популизма и не само в България. Дано да се отървем от това. Дали ще стане с третия мандат? С третият мандат или на следващите избори? Да. Аз считам, че генерал Янев ще направи всичко възможно. На него ли ще бъде даден третият мандат, според вас? С голяма степен вероятност на него. Защото вече виждате, че, за съжаление, президента Радев си има неговия дългосрочен план. Първа ние ще видим да истината. Да овладее БСП ли, както твърдите? Много пъти съм казал, убеден съм, че и това е част от неговия план. Лично аз съм много смутен от това, че президента Радев не показва вече 6-та година каква законодателна инициатива обеща.
и подготвя още в първата година от мандация, но вече шеста година за е крие. За проект за нова конституция, за това ли говорите? Аз съм изключително притеснен, че вече почти всички говорители... Нямаме говорите... такъв проект. Професор Маринов на вашето място каза, аз не съм виждал такъв проект за нова конституция. Но президента Радев многократно даде интервюто, който каза, аз имам готов проект за промяна в конституция. Да, и това е вярно. Е, защо не го извади? Няма ли такъв? Е, значи, заблуждаваме хората ли, какво правим? Междувременно, второто ми голямо притеснение е, че всички говорители на президента Радев и негови съветници вече абсолютно интензивно, ежедневно говорят за президентската република, тъй като системата се проваля. Така че ще видим в каква посока ще тръгнат нещата. И да не се окаже. Труден път, знаете, много свикване труден, на Великонародно невъзможен събрание. В много отношения, но това пък, може би, тогава системните партии в България най-после ще се обединят, за да дадат бой на популистите. Нещо, което аз много бих се радвал да видим на политическата сцена. Може да го видим с третият мандат, защото в нашия ефир Джейхан Ибрямов каза, трябва системните партии да седнем и да се разберем. Така, наистина системните партии, които са демократични, които имат демократични ръководства, които спазват правилата и знаят, че една държава може да бъде трайно и устойчиво богата само когато има институции и правила, аз много бих се радвал те да намерят път помежду си и да изолират популистите. Като популисти визирам в този парламент Продължаваме промяната и Възраждане. Значи ГЕРБ, ДПС, БСП, с български възход, ако бъде даден мандатът, бих се радвал да се намери формула, да се състави правителство, то да бъде антикризисно, да бъде програмно, както иска да го кръстят, но да има хоризонт, поне до местните избори, да можем да свършим важните неща и да не изпуснем най-най-най-важно. Вижте, всичко, което си говорим, има едно единствено обяснение с една единствена думичка. И това ни обяснява всичко, което се случва днес в България. Тази думичка е еврозона. България, ако влезе в еврозоната, всичко в тази държава ще се промени. И главният прокурор ще работи по-различен начин. И банките ще бъдат по-ефективни. И регулаторите по. И по-по-по-по. Това се случва във всички държави. Така че битката, която виждаме днес, е битка за да не бъде допуснато България да се качи на последния влак за еврозоната. Господин президент, когато говорихте с Христо Иванов, обещахте ли му тази реформа, която искат от Демократична България? Защото те имат общо взето три приоритети. Разбира се. Абсолютно. И трите приоритети. Да се махне Гешев. Те това искат. Но това трябва да стане по един демократичен начин. И името на главния прокурор няма значение. Защото оставаме с впечатлението, че се правят закони срещу определени личности. И това го има в българската политическа история, уви, години назад. Абсолютно точно казвате. Защото, ако се върнем в началото на нашия разговор, това е играта на популистите. Забележете, че аз съм почти убеден, че тези популистски партии, особено Продължаваме промяната, не пожелаха да направят нещо устойчиво и работещо с нас, именно защото искат да останат в зоната на хейта, в зоната на омраза, в зоната на популисткото. Посочва някакви хора и казвате, те са корумпирани, те не стават за нищо. Тръмп действаше по същия начин, Болсонаро също, Салвини да не говорим, или Бепе Грил. И тези хора забатачиха държавите, които управляваха. Така както всеки популист във всяка една държава това е постигнал. Имам чувството, че популистските партии не са готови, не могат и не им изнася да отидат на по-високо ниво. Отвъд омразата, на по-високото ниво, да дадат решение. Лесно е да мразиш главния прокурор, каквото е неговото име. Трудно е да направиш реформа, която да подобри цялата система, ГЕРБ, така че да има повече справедливост. Са съгласни да има контрол над фигурата. Разбира на главния се, има прокурор. Пълен консенсус. Кой да го разследва, също е много Разбира важен се. Въпрос. И този консенсус да ти го мнението на Венецианската комисия. И ние го постигнахме в групата контактната и професор Габровски го постигна. Той получи конституционно мнозинство за подкрепа, за правна реформа, която е съгласувана и с Венецианската комисия. И това е нещо добро за България. И в крайна сметка, кои са тези, които го бутнаха? И групата контактната, и професор Габровски. Сега казвате тези, на финала... които искат да останат в зоната на омразата. Хартияната коалиция, нали така нарекоха, може пък да направи редовен кабинет с третият мандат. Има такива теории, шушука се за това, депутати извън ефира също ни го казват. Да, аз бих се Вие радвал... Вие чували ли сте за така сериозни разговори? Да, вижте, аз бих се радвал,
системните политически партии да направят правителство, ГЕРБ, каквото и да е то. Но само още нещо да кажа, понеже ви казахте хартиената бюлетина или хартиената коалиция. Така нарекоха. Отново популистите, нали, хвърлят някакви тези. Аз лично се радвам. Нека да обясня, че аз съм живял 8 години в Германия и съм гласувал винаги с хартиена бюлетина. Винаги. Нещо повече, в Съединените щати единственият начин да интегрирате хората от всяка точка на тази огромна държава, да гласуват демократично, е по пощата. А тук как си го представяме, господин Плевнелиев? Представяме си го. Всяка една демократична държава го е постигнала. А защо ние не можем? Да можем да гласуваме с машини, по пощата и с бюлетина. Така е в Штатите, така е в Германия, така е в Австрия, така е в Швейцария. Защо да не е в България? Ама да сме сигурни, че няма манипулация. Не, дневникът е подправен, протоколът е подправен и така нататък. Да, извинете, но... Машините се съхраняват в частни складове. Да, когато сменяте системата на всеки 3 месеца, когато сменяте и хората на всеки 3 месеца, се получават тези неща. И още веднъж искам да кажа, че по наше време, когато имаше повече демократи и по-малко популисти, с което се гордея, не е имало такива драми за някоя друга невалидна бюлетина. Отново казвам, популистите и една невалидна бюлетина да има. Те ще извадят и ще кажат, ето тук система, защото това е тяхната игра. Те не дават решение по устойчивите на въпроси. На финала сме, защото влязохме във времето, но е важно да ви питам, говорили ли сте с господин Борисов за това, склонни ли се ГЕРБ да направят компромис за ДПС и за БСП? Защото ДПС, доколкото разбрах, същото го искат това, което вие казахте. И така да завършим. Нека да го кажа много ясно. С ДПС ГЕРБ сами не могат. И няма. Но ако и ДПС практически се включи в една коалиция на системни демократични партии, за да извадиме от дупката на популизма и да тръгнем по правилния път на европейското и демократично развитие, защо не? Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Светли празници ви желая и разум българските политици това да си го пожелая. Дай Боже! Дай Боже! Росен Плевнелиев пред опорни хора. Разделяме се за кратко. Останете с нас.